Е, тук има още един, тук има още един. Малко ще го взема. Аз вземам фопър. Вече, Аз ще вземам шилда. Милки, аз съм два фопъра. Не, вземам. Някъде вземе дигала. Не, дей. Не мога. Ого! Аз въдичката е дропвам, не ми трябва. Елате към мене, следвайте ме. Четам. Елате лавиш. Чакай. Човек! Да, няма ги файтваме, момчета. Какво няма ги файтна? Имам- Не файтна. Давай нитро! Файтнаха ма. Добре, де. Стоп. 100 на уня. Найс. 70. Билдай го, имаш материали. На хай един. Слизам. На мен е другия. Пие кола, момчета, пие кола, чилнете. Как? Ръщам отзад. Дет на глоня. На мен. На теб съм. И мене ме ръчна. Дете. То си добър, Тони, то си добър. Взимам финиш. Ба, то си добър, то сме взе стената от първия път, брат, то си зеро пингар. Зарка. Джук, ела пробай да ревайв, аз ще го ревайвам, ела да го ревайвам. Аз го ревайвам. Бах и слабака, брат. Браво, Бил, браво, Ами, бе. брат, вземи стената и аз бях на малко, брат. Браво, бе, тигре. Най-добре. Добре. Хора, Там имаше човек, да. триуса. Разделени. Там ако щупим всичко, където има дупки, го боксим, ще е много добре. Мога да му играем. Не, бе, дайте тука да бокснем, бе, момчета. Да, от тук ще минем всъщност. Кой ще използва? Давай да тръгваме. Колко... Давай. Дайте на Давай съм. просто няма да бава зоната. Отворя, ще те целя. Няма целят. Аз съм ги измислил хората. Те са бе, брат. връзна. Да, защото не е пълна. Бак, Ако ни видят, ще не спукат между другото. Да. Дай, кой има? Или Колко нитро сте и двамата? Елате, Четири. елате. Дай нитро. Чакай. Давай. Давай. Дайте напред, надолу. Просто Да, бе, слайдвайте, момчета. Внимайте, те пред нас. Минете от главата. Цак. Леле, перфект. Аз съм много добре. Ето елате сте добре. Боксове Ето ка. са. Давай. Още малко някакви летят. Боксове бързо, че. Елате. Боксове метал. там някакъв плува. Топ. Не. Цели го. Чакай. Ако е сол, Той цели. стига. Това прави. Пулма ни, добре. Трябва да слайд. Еми, що се- Къде горе да идем, Е, тука някъде. Бяхме Нормално. там, бе, Движете се много, че да не ни чуят. Не, бе, какво правиш? Дали има там човек. Добре, кой тук играе SMG? Слайдът. Да, Е, средай. ще дашките им патрони за SMG, че ми дай твоите за райфъл. Стреляй. Аз слайдът. използвам за SMG. Зад нас. Не за райфъл. Май, зад нас те. Ръшкат ни, момчета. О, ми. Стига ми! Аре, каза, че се файтваш, бе. Лайте. Няма Не, до! Дед. Ама! Дед! Майко, брат! Трябва ми лайт веднага, момчета. Има метки тука. Целят ме. Дръжте. Мърдайте се. Да. Давай да чезваме! Пол нитро! Кой взе метки да, бе, момчета? Брат, вие тук ме таковате, мен ме имботнаха. Не, бе, момчета, дет съм, бе. Защо ме блокирахте от всякъде, бе, брат? Ти ми че може да блокираш всичко живо, бе, брат. Кемпи в колна, така. Гледай за зона, трябва да тръгваш след малко. Изчакай да тръгне да те хване зоната и тогава тръгвай. Да, имаш метки. Да. Да те хване за 5-10 секунди, да бие по 8 вече. Седи! О, боже! Не мога... Аз съм перфект дроп, зато и за оная стаичка. Момчета, аз вече съм намерил оръжие, вие кацате още не мога. Вярвам към дроп има, мат. Не, Радвам се, че Ти има реши. пич, който прави Нали? Вземете нитрото, вземи. не, Чакай, вземи нитро. Вземам друго нитро, вземи това. не малко.
дашове да му вземеш картата и да избягаш, защото аз си ги изхабих. Дай Да му. бокснем до рифт, аз ще имам да боксам до рифт. Добре, аз отивам да му взема. Ребутния. Не. Също се разсърди, беше жертва, това е герой. Добре, аре. Дай герой. Това е Симба. Ихи, къде се качих, брат? Да, да Аре, да. кликваме острова. Аре. Някакво е непарне. Пише горе бу... Знаеш какво, физвам и отиваме да го дигаме. Направо тук идваш, да знаеш. Да. Назарко, златната имка, чак да взема аз сама. Много искаш. Заминай към това. Да, дай директно към острова. Рифт. Хънчвер, Чичи. Там има хора. Долу има хора, бързо идвай за рифт. Бързо идвай за това. Директно. Чука, стави му патрони. Не. Може като си тръгнат да идем да рефрешнем Даша. Давай, вземай всичко, ще отнеса и вземи нов фис, тук има даже. Съм добре, ви как сте, бе? Хубаво, добре. И те са тука. Не, те не. Аз рефрешнах Даша ме направи. Мразите бе, брата, що си рифта без мене, бе. Кичук, идвай, ще дойдат към нас. Ще дойдат към нас, Кичук, идвай. Брат, погледни го, как му кам да дойде, той постоянно стои там Ма и там. защо мълчиш, ще отиде, бе? Ами, не знам, питай го. За Дашо, бе. Ама за Да. нас, не за тебе говорим. Да, Кой се Аре, бе, нали? там. Я не цели много, бе. Сега искаш да го емботне то. Само Не, се покажи, само се покажи, чакам. Ама то нас, Айде, то ние не стой, сме стой, зона. То ние не сме зона, брат. Поне направих сърч сега. В сърчва, няма играем голям метгейм, Ако дебелак. излезе. Цели ги, те физват. Не ме интересува, трябва... Тръгват, да. Тръгват, цели ги. Разделиха се, Зарко. Сега пред тебе Кичука ще пробва морков с нутела. Един е само, той е само 20. 50 му набих. Ще е дринквам кола. Добре. Ама на мене. Дринквам кола. Добре, дай малко камък. Няма да е кола. Дай малко камък. Но малко, бе, брат. Ние играеме endgame с почти 30 човека и той ми говори, че яде нутела, бате. С морков. Не, влезна Не ме отдолу, интересува. бате. Не го стреляй, не ти трябва да го стреляш, то. Те пикват, Ела на мене. Защо? Не идвай на мене. Аз идвам на тебе. Какво казва на мен? Ръшкат ни! Бягай, аз ще се спася. Да. Аз трябва да тръгвам. Какво е тая бомба оставена на земята, бе, брат? Намерих ли мама бомба оставена на земята с патрони? Аз не знам как да ротейтна между другото. Аз нямам никакъв щит и шилдове, нямам Трябва нищо. да дойда на тебе между другото. Не, идвай, тук при мен има хора. 300 голд, бе. Играй ми за нас, стига се сърди. Ще се сърди за най-малкото. Изпия една кола. И като дойде зоната да те хване, използва едно нитро и тръгвай надясно. Зари? Ако видиш някой, сам го ръшни с нитро. А Зарко, че е дешик си ли Бъди на нитро. Давай напред.
той иначе пък нямаше как. Строй бе, строй назад, да фак. Влеза в къщата. Не дитвай, нищо не прави. Кола. Нямаш хила, да знаеш. Тръгвай като... Чакай сега. Не отдолу бе, тръгвай в къщата влез. Нитро, до картата ми виж какво има. Нищо няма, нищо интересно. Дропни едната помпа. Помпата дропни. Зона си, щупи това и буксни. Щуп. Зона си. Каква зона, Не си бе? зона. Пуда ти добре. Ама не. Брат, зона ми вика. Па се обърка 20 пъти човека, брат. Как си 200 левела, бе? Да, предолай в играта или излиза. Спокойно до другата седмица ще съм 30. Какво? Да, ако си 300 левел. Ако си 300 левел и не си Андрея, Не, за 2 седмици ще съм 30, спокойно. Брат, ако до 2 седмици 300 левел и не си Андрея, тамаха от приятели. Сак. Да, или Бобъл Шил да му се маха и го снайпат. Да, аз съм първи, значи ще уинем играта. Щом аз съм първи, значи ще уинем играта. Шо аз съм втори, значи ще направим 3 уина. Елате, Не, той че за мене. Ще умра. беги! Паци макс левел. Паци макс левел. Ей, Напад. Ако Кичука не се беше излъкнал и не ми беше взел той. де. Това Кичук ти си Ама страшен. чакай малко. Не. Кичук, защо ми викаш аз да се заобграждам, като се хилм, той не се заобгради, той ми вика помощ, бата 20 пъти, човек. Ами лата Кичука е кринч. До сега съм за хилна, аз съм при вас сама. Той ще ми вземе метките. Аз съм Заради- най-живото копеле на света, бате. Да, ако ми вижте вижда. мене, зад мен се бият в зона, бахти кринжарите, бате. Да, ви, знам ги те. Аз имам 1500 бат. Аз имам 1000. Де, Зарко, бре. среща Фреклес. Не мога, брат ми. Среща Фреклес. Нямам Целувате пари. ли? О, още метки, тя ще Метки? играе зона днеска. Бате, това се не. медкити, аз искам, аз в момента за Коледа искам медкити, той е на него. Брати, до него имам машина за хил. Какво мога още да искам аз? Но ме дразниш. Не. Той има репута, бе. Сега ще го убият от Аре. въздуха. Няма, бе. Идвам при тебе. Кола. Ама при Зарко има физ. Да, дева на мене. Вземи мини и вземи кола, после. Къде е колата? Ретард? Мъкни, бе. Ела ти дам материал. Ей, дебелак. Направи, бе. Значи материал да... Материал. Материал. Лате вътре. Знам къде да кемпим, хора. Лате. На мен. Просто маса, само да кажа. Ние сме на хай. Ела бе, ела Дръжте си тук. хай, дръжте си хай, дръжте си хай. В хай да държа, бе, ще ни спитате и сега. Майка. О, хакер, репорт. Дайте ми минута. Нямам никакви ми... Имам. Не, момчета, елате. Ама Елате дайте на мене, патрони. Кичук ти не си IG, ела на мене, моля те. Елате отдолу да кемпиме. Не, ела тук да кемпиме, няма да влизам в никакъв момент, тук ще кемпим. Патрони и материал, ако може. Ти дано да направиш нещо с този материал. Не може. Има дървена основа, вкликвай. Имам основа някой. Да, спри да стреляш, елате тука. Но толкова се виждаше от тук Зарко и те... Майко! Мале! Мале, елате насам. Елате тук насам. Не. Ела насам бе, брат, дебелак. Как е, бе? Мишка. Той е малко е мишка. Колко дърво сте? Аз съм 100. Аз съм Аз съм зеро. 400. Не дърво, камък. 200. Аз съм 100. Сплит... Бачо, 5. Аз чупай. Добре, на. Не бе, аз имам 100. Абе, имам 180. Абе имаш, виж. Ами за зимата имам да изкарам. Ама не хабете много да е. Защо хабите?
Брете като Не мене, се аз знае дали ще сме в зона, чакайте, момчета. Ще сме безпокойни. пълна ни. Настани. Пълна ни. Имам нитро. Я чакай ти ще дитна, чай. Чук. Да, стреляй. Ето, тук. Давай. Ехе. Трой, елате на наши боксове, елате на... На, Не, това се ли сби. Ами- Чай се едитвам. колко е дитно това, бе? А. Елате надолу. Тудум-дум. Елате тук на стари боксове. Маскам съм висок. Не ме интересува. Оф, аз мога купа един бигшот. Иди купи и ми дай. О, не я държат хай, момчета. Не бе, елате тука, не дейте. Не мога. Да, не мога купи бик. Стой тука. Те са ни на хайк, ще ни ръшкат. Никой няма да ни ръшне. Ако Тръгва ми ръшнат, напред. ще покажа кой съм. Момчета, гледайте какво правиме. Дай малко камък, Кичук. А, не Кичук, другия да даде камък, другия. Ма съм 170. Добре, дай камък, бързо. Дропна 50. Добре, елате насам, бързо насам. Слайд. Къщите, момчета. Къщите, елате. Ой, булдозер! Ето тука. Ела да са, бе. Имаме бокс отвънка, да знаете. Ут, момчета. Ут, елате на мене. Взех ут. Ма ти Взех много ут. Много материал съм. Медкит има. Ръшнаха. Не, бягай назаре. Сели в кол. Ма, Взех медкидове. ма ви не Нитро, резервете. кой ви взе нитро това, те? Имам 3 нитро алфа. Нави малко, колко ви материали сте? Нави малко. Аз съм много На. цискам 100. Нитро. Дайте направи. Колко хора. Почитайте, на едно е. Не, но е. Елате на мене. Пускам му се. Не му се пуска. На мене, момчета. Нахай съм. Момчета, елате на мене. Нахай съм. Нямаш материал да го поддържаш. Не имам материал. Нахай съм. Дръж се хай. Идвам. Не, нищо не идвам. Леле, паднах. Не, момчета, аз съм на хай, момчета, елате на мене. Хубав. Не бе, елате на хай. Абе, елате на хай, бе. Дет. Ела на хай. Ела да физне да се качим на оня. Рагомет. Дай да се качим на те, ела. Браво, бе, Кичи! Моля ти как Кичи, брат. Бляха, много съм Материали ми бъркал, дайте, материал ми дай, бързо, камък и метал. Нямам. Метал, имаш ли? Имам само Добре. две. Закнат съм с метките. Ела насам. Не мога на едно кръв съм. На труповете ми има много меткити. Добре, 2 ела. кила направих. Много меткити има на трупа ми. Играйте го меткити после. Не, аз съм на хай. Стой си на хай, после се върни на... Играй за линка. 100. Дигни хай. Колек. Няма повече материали. Да дойде. Качва се за тебе се качва. Найс! Убиха го. Нека е за те. Да. Давай, дигай. Може трябва да игротне материали. Пак аз нямам, аз съм 28. Не го пускай, давай. Тръгни Аз съм лол. 24. Найс, бе. Ми стори бате, не едно съм.